Здравейте, вие сте с предаването Без формат. Забравените храмове е темата ни днес. Учените определят нашите земи като територия, която може да се превърне в световен център на археологически разкрития. На всяка крачка специалистите се натъкват на находки. Още през 19 век един монах от Римската империя пише: там започна всичко край Черно море, в държавата, която носи Хомот и не ще се рече по свое име. В продължение на 10 години днешният ми гост е обиколил България повече от 60 пъти пеша и твърди, че е събрал достатъчно доказателства за миналото ни. В студиото ни гостува изследователя и писателя Георги Сираков. Здравейте и добре дошли. Здравейте за пореден път. Радвам се да ви видя. Защо пещера Магурата да е храм и защо да е забравен? Много малко хора, бих казал, че се сещат какво виждат, когато разглеждат пещера Магурата. За самите символи вече споменахме, разказват цялата история на хората, които са живяли в нея, докато тя е била и храм, и дом за нашите предци. Има толкова много скрити неща в самата Магура, които ни показват и истината на самият храм вътре в нея. Няколко пъти с моя екип от петима души сме успяли да открием странни находки в самата пещера. Тоест нещо подобно на врати, които ни показват скрити в скалите цели зали. Вътре в самите зали има реки и точно по определен начин наредени мегалитни структури, които ни показват истинските вярвания и религията на нашите предци, което доказва, че това е техния храм. Най-вече свързани с действията на Луната и Слънцето са тези храмове, за които говорим, а по-малко вече са насочени към влиянията на земната ос и Земята. Кажете ни повече за това. Какво конкретно се натъкнахте в пещера Магурата? Ами има точно определени светлинни цикли, които, както и в моята книга съм споделил, започва самата първа година според тях, започва в ерата на Овена. А това е много хиляди години преди нашата сегашна ера на Водолея. И както вече сме споменали, повече от 75 000 години. Между 75 и 100 000 години е според изчисленията, които сме направили с моя екип в астрален момент на всичките тези влияния на Слънце, Луна и Земя. А под влияние на Слънцето се разбира лунния календар, който и в днешно време се ползва от мюсюлманската религия, който на практика е между 28 и 30 дни. Те го ползват само 28, но има отклонение от това нещо. А можем ли да предполагаме какви точно ритуали са били извършвани там? Ами, не са много далече ритуалите от това, което ние познаваме като хоро. Точно подобно нещо съм показал и в текста, че самото хоро тогава се е играло с ръце, които са вплетени една в друга на участниците и буквално изглеждат като изградено ДНК самите участници в ритуала. Обикновено ритуала е бил между 13 и 40 души, което и в момента в нашата религия го използваме като сериозни символични числа. Били са само посветени? Ами, тяхното посвещение се извършвало като част от живота, което е много интересна ситуация, защото посветени не са били тези, които им се казва истината от трето лице, а тези, които сами са успяли за определено време да открият тяхната истина. Точно за това са ги наричали колобри, както споменавам в книгата, което означава повелител на кръговрата, този, който е успял да разбере защо няма случайни неща. За вас и Лепенишката пещера е храм. С какво тя е по-специална и намира място в тази ваша класация на забравените храмове? Не преди много време, 2018 година някъде беше, с един мой приятел Кирил Кирилов направихме един филм за Лепенишката пещера, който и в днешно време може да бъде видян в YouTube. Там споменаваме това, че Лепенишката пещера не е просто пещера, а е една от малкото места, което чрез влиянието на водата от изкуствена сграда, която е на около 7000 години, се е превърнало в
пещера. Тоест самия потоп, който говорихме преди това, е въздействал на построената от просветените сграда, която е на два етажа, която е съобразена с, както говорихме, Слънцето, Луната и с Земята, и вътре в нея има достатъчно количество текст, който ни показва това нещо, а след като е била 3000 години под вода, се е превърнала в пещера. Кои са тези неоспорими доказателства, че наистина е била обработвана от човешка ръка? Двойният етаж на пещерата, като втория етаж буквално е оформен в кривата на нашия свят. Тоест, на практика е оформен по оста на Земята. И в декемврийските дни, малко преди Нова година, се вижда странното явление, за което сме говорили преди това с вас, че лъча светлина огрява пещерата по един и същи ъгъл. Там най-добре се вижда това и може всеки, който иска да отиде да го види това нещо. Като започне от началото на деня, 5:30 сутринта, горе-долу 6, до 5 часа вечерта, една и съща светлина влиза в самия храм. Не измества ли промяната на земната ос? Единствено промяната в наклона на земната ос, по мое мнение, е, че намалява енергията, която се предава чрез Слънцето на този храм. Какво се намира на този втори етаж? На какво се натъкнахте? На този втори етаж намерихме мястото и камъка, който са написали колобрите, когато са правили този ритуал, но за съжаление прекалено късно. Този камък беше изместен от някой преди нас, и то с зрив, не просто на ръка. Явно доста хора, като са разбрали какво има в тази пещера, са опитали да изровят колкото се може повече артефакти оттам, но дали са открили нещо, само те си знаят. А на втория етаж също се видя и знака на Марс, астралния знак на Марс, което на практика съвпада с това, което говорихме за ерата на Овена, защото Овена е знак на огъня, което препокрива и символа на Марс. А защо смятате, че в тази пещера е бил Боян Мага? Защото той е един от колобрите. И не е само един човек, който се нарича Боян Мага. Боян е степен от развитието на духовното просветление. Титла. Степен, защото титлата е нещо, което е за пред народа, така да го кажем, нещо, което хората разбират за един владетел или за някой, който ги управлява или нещо подобно. Титла е много пошла дума, а пък степен на просветление, защото Бояна е 11-то ниво на просветление, а пък Колобъра, например, е 12-13-та титла, ако искате така да го наречем, но за мен е степен на просветление. Тоест не е бил изцяло просветен Боян Мага, а е мястото, където се е учил там. Буквално е мястото, където е получил последните си няколко степени. А коя е последната степен? Колобър. Владетел на кръговрата. А Боян означава този, който всява страх на хората заради нещата, които прави. Твърдите, че около Лепенишката пещера е имало жилища? Те дори самите картинки, които сме виждали в някои от най-затънтените места на Лепенишката пещера, показват начина, по който е било изградено жилището пред самата пещера, и то не само едно, а са били много. И в днешно време много от хората, които са любители на тази теория, са направили такова жилище пред самата пещера. А какво има под пещерата? Това е доста интересна история. Един от митовете, които пишат колобрите в своите каменни плочи, е това, че един от лемурийците е останал затворен в тази пещера на вторият етаж. И даже в самия текст се казва, че са били двама някога, не е останал само единия, защото е бил наказан да бъде сам в вечността. И единия от лемурийците е в Лепенишката пещера, а другия е в Магурата. Това е самото писание, което беше там. Тоест мъжка и женска част на Лемурия, които са
затворени в затвор заради собственото си наказание от това, което са направили. А какво е то, само те си знаят. Приемате, че Искърското дефиле също е един такъв забравен храм? Ами да, защото тези 470 пещери, които сме успяли да разгледаме, на практика го доказват. Няма нито една от пещерите там, която да не показва, че има външна намеса. Дори в една от тях сме открили нещо, което наподобява сребърна кама, толкова стара, че се слява заедно с варовика, от който е направено всичко там. А другата причина, по която директно казваме, че е възможно това да е цялостен град, храм, който аз даже съм нарекал Еленов разлом, не е случайно. Защо го нарекохте така? Защото така е кръстен от самите негови жители, от цялото това нещо, което сме открили в пещерите, като в момент даже само скални образования са останали текстовете, казват, че това е бил разлома на елените. А не е случайно, както се казва, съдбата си знае своята роля, наблизо се намира и едно село, което се казва Еленов дол. Казвате, че това е един комплекс, който е бил изграден преди потопа. Точно така, и заради това варовика, заедно с всичките червени скали, които са там, на практика са били вар, цимент, тухли и всичко се е събрало в едно, което е варовиковата скала. Коя е била тази цивилизация, която е изградила този град? Ами, той е втория по големина град след Белия град, който говорихме, Белоградчик. А това е Еленовия разлом, който е втория по големина град на дорейците, т.е. на първата цивилизация. Какво, на какви находки се натъкнахте там? Ами, точно за това започнах преди малко, че в една от пещерите намерихме сребърна кама, която... Освен точно... нея. Ами, други такива находки са от кости, сърпове направени, метални накити и всякакви такива неща, които не могат да бъдат извадени от самата скала, но директно се виждат там. Има различни календари, които са останали във варовика, като прилича на гранит, който е във варовика, но показват, например, фазите на Луната в тяхното време. Тоест във времето на древните предци. Има и други такива неща, които сме откривали, като дори отпечатък от човешка ръка, която е останала във варовика. С размерите на днешната човешка ръка ли? Да, абсолютно с размерите на днешната човешка ръка и дори дълбочината, сякаш човека се е подпрял за да се спаси, но не е успял да го направи. Такава е самата форма. Кои са онези доказателства, на които се натъкнахте, за да определите, че това наистина е било град? Ами, повечето от най-низките пещери са във формата на ковачница, на занячиница, на жилище. Всяко едно от тези скални образования вътре, просто не можеш да кажеш, че е образование. Виждаш стол, виждаш пещ, виждаш абсолютно всичко, което е нужно, за да съществува дори в днешно време човек там. Абсолютно всичките тези неща се виждат с просто око, дори без да имаш достатъчно сериозно въображение, те просто ти разказват своята история. И точно това беше моята идея, когато започнах да пиша книгата си. А защо Дяволското гърло, пещерата Дяволското гърло взема специално място в този списък на забравените храмове? Защото много малко са вратите към долния свят в световен мащаб, които толкова много се споменават и в митове, и в легенди. А Дяволското гърло е точно една такава врата. Дяволското гърло е място, където този свят се връзва с ядрото на нашата планета, което се нарича долен свят, и буквално се получава ефекта на планета в планетата. Проявлението, което на нас ни харесва най-много, и невъзможността да се случи в реалността, го виждаме в долния свят. И затова този храм само при определени условия ни позволява да видим точно това нещо. В днешно време вече е малко трудно да се случи това, но преди тези хиляди години преспокойно е можел достойния да влезе вътре и, както е написано още на входа на пещерата с знака на тогавашния чердан, сега му казваме Сатанаил,
изискванията са описани така. Всеки, който успее да измине дълбоката стълба на този храм и успее да отгатне на трите гатанки от сфинкса, може да дойде в моя свят. Точно това пише на самата пещера отпред. Тоест, вътре в пещерата на една от вратите. А каква е истинската история на Орфей? Ами, истинската история на Орфей е малко по-различна. Защото Орфей буквално ни казва повелителя на словото. И директно отиваме на това, че моя главен герой е точно този Словесян, който е повелителя на словото. Той отива до долния свят, за да може да осъществи това нещо. Както говорихме в колобърските текстове, го пише в пълни подробности. Може да го видите и в моята книга. Крепостта Урвич. Да, това е интересно и може би вече не толкова познато, колкото беше преди място в България. Доста хора ходят на него само за да видят крепостта Урвич. Но Урвич не е само крепост. Какво ни обягва? Какво пропускаме? Ами, крепостта Урвич е само на един от три еднакви хълма, които се намират на това място. Като имаме предвид, че Урвич не се намира само в България. Има повече от 27 места в световен мащаб със същата форма, които се казват също Урвич. Какво трябва да ни говори това? Какво ни казва това? Урва. Преди малко го говорихме за самата дума Урва, още в началото на тази лекция, но... Това, че навсякъде носи едно и също име. Да, това означава буквално дълбокия път. Т.е. пътя на дълбочината, пътя на словото, пътя, който ни учи как да се свържем с информацията, която се носи в дадения хълм. Иначе казано, Урвич е нашата същност, т.е. троичността на човека. Точно за това е кръстен така, защото всеки един от тези три хълма е част от нашата същност, т.е. духовната, душевната и материалната същност. Иначе казано, войната, храмовете и хората, които живеят. Точно поради тази причина казвам, че това е забравен храм, защото крепостта е само една единствена частица от тези три, а останалите два къде отиват? Как? Да. Забравените храмове, които са там, доказват, че преди много хиляди години хората са познавали водата. Точно това показва там, че начина по който са предавали информацията и начина по който са действали тези храмове на западната част на Урвич са точно по този... Искате да кажете, че четирите хълма са свързани един с друг? Да. Как? Чрез тези тръбопроводи, които в днешно време, ако ги погледнем, виждаме тръба, която е вътре в скалата. Буквално ръждясала тръба, която е вътре в скалата. Представете си на колко хиляди години е това, щом гранита е обхванал тръбата. Как е било строено? Ами, може би трябва да попитаме нашите предци, защото такова нещо в днешно време бих казал, че е невъзможно да бъде построено от нашите сегашни потомци. Как това е помагало за разпределянето на енергията, тези канали с вода? Говорихме допреди известно време с вас, че водата е начин, по който най-лесно се стига до пътя на знанието. И точно поради това нещо, най-лесният път чрез водата, са предавали информацията си. Защото тогава хората са били доста по-високо духовно проявени, отколкото сме в днешно време. Благодаря ви за това интервю. И аз ви благодаря. Това беше всичко от днешния Без формат. Останете с ETV и до следващата ни среща.